бъдещи и настоящи. Днешният ден е голям празник за нас, защото се навършват 50 години от откриването на нашето училище, чийто патрон, по думите на Вазов, е оня мечтател безумен, образ невъзможен. Първият идеолог на националното революционно движение, големият български писател и публицист, авторът на Горски пътник, основателят на първата българска легия Георги Раковски. Днес се връщаме години назад, за да си припомним летописната история на учебното заведение, да отдадем заслужена почит на онези всеотдайни радетели на наука и просвета, на онези, които неуморно дълги години са работили тук, обучавали са и възпитавали децата ни. Да кажем, че техният труд е оценен, намерил е признание. Да вдъхновим младите хора, поели по техния път да работят отговорно и предано за образованието и възпитанието на учениците, които издигат авторитета на нашата прекрасна родина пред света. Ранната утрин на 27 октомври 1965 година е истински празник за живущите от квартала ни, за учителите и учениците, които изпълват двора на училището за откриването му. Учителският колектив наброява 41 души. Сформирани са 32 паралелки, 16 начален и 16 прогимназиален етап. Отделено е място за най-малките деца, открити са 2 групи на детска градина. Училището разполага с работилници по дърворезба, металообработване, просторни кабинети по физика, химия и биология, лекарски и зъболекарски кабинети. Началото е положено. С дразновение, всеотдайност и упоритост училището гради своя авторитет и върви напред. За няколко години учителският колектив се утвърждава като сериозен методически център и училището е определено за базово. Тук много учители от града и областта се учат на педагогически умения, усъвършенстват квалификацията си. С годините училището продължава да се модернизира. Асфалтира се училищния двор, изгражда се модерен физкултурен салон, кабинети по изкуства, компютърен кабинет. През 2004 година в сградата ни отвори врати специализиран център за деца със специални образователни потребности. От няколко години нашето училище е средищно. В него се обучават ученици от село Мещица, село Ръсник, село Вискар и квартал Бела вода. В последните години се обнови изцяло външен вид на сградата, подмени се дограмата, материалната база и мястото стана още по-привлекателно за учене и работа. Много са постиженията на училищния колектив на седмо училище, но най-голяма гордост за нас са изявите, успехите, постиженията и реализацията на възпитаниците ни. Стотици наши ученици днес са много добри икономисти, юристи, инженери, педагози, лекари, спортисти, танцори, художници. Радостно за нас е, че новото попълнение от млади учители в училището ни са наши ученици, които са се посветили на учителската професия и са избрали да се върнат в своето седмо училище. С много неща можем да се похвалим на днешния празник, но каквото да кажем ще бъде недостатъчно за огромния труд и всеотдайните грижи, които полагаме всички – педагогически специалисти, непедагогически персонал, родители, общинска администрация, областна управа, регионален инспекторат по образованието и цялата общественост за образованието и възпитанието на нашите ученици. За всичко това поклон, честит празник!